Нямам слънце, нищо няма да стане. Това е най-честото изречение, което чуваме от хора с малки дворове, северни изложения или градини с големи плодни дървета. Истината е, че ако чакате целодневно слънце за да започнете, вероятно ще пропуснете най-вкусната част от реколтата си. Днес ще ви разбием мита, че градината изисква 8 часа пек, за да бъде продуктивна. Ще ви споделя 12 култури, които не просто оцеляват, а буквално обожават сянката. И тук идва изненадата. Някои от най-популярните зеленчуци, които ви се провалят всяко лято, всъщност не страдат от болести, а от твърде много слънце. Кои са те? Ще разберете след малко. И накрая ще ви дам 6 златни правила, без които сенчестата градина се превръща в развъдник за охлюви, вместо в източник на храна. Останете до край, защото това, което ще научите за доматите на сянка, ще промени стратегията ви за този сезон. Какво всъщност означава сянка в градината? Преди да изборим растенията, нека уточним важно нещо. Когато казваме сянка, не говорим за мазе. Растенията имат нужда от фотосинтеза. В градинарството различаваме 3 основни типа. Първото е пълно слънце. Над 6-8 часа директен пек. Тук са дините, пъпешите и големите домати. Втория тип – частична сянка или полусянка. Между 3 и 5 часа слънце. Това е златната среда за нашия списък днес. И тип номер 3 – шарена сянка. Светлината, която минава през листата на дърветата. Тя е идеална за почти всичко лисно. Ако имате място, където слънцето се появява само сутрин или само след обед, поздравления, вие имате перфектните условия за следните 12 култури. Започваме с група номер 1 листните шампиони и на първо място в нея е спанакът. Студолюбивият атлет. Повечето градинари го сеят рано на пролет и до май той вече е избягал. Пуснал е цветонос и листата са станали горчиви. Защо? Защото е станал твърде топло и светло. На сянка спанакът остава сочен и кротък много по-дълго. Нашия съвет тук е: не го сейте директно в земята, ако почвата е още студена и влажна. Направете си разсад в малки кофички. Така, когато го разсадите на сянка, той вече ще има силна коренова система. Номер 2 – манголд. Това е лисно цвекло или цветната бомба. Ако искате нещо, което изглежда като декоративно цвете, но се яде като спанак, това е манголдът. Той е изключително издържлив. Може да го берете лист по лист цяло лято. На слънце листата му често завяхват и губят тургор, но на полусянка дръжките му остават хрупкави и наситени с цветове. След това на трето място са салати и марули. Кралиците на прохладата. Тук е голямата тайна. Ако искате да ядете свежа салата през юли и август в България, трябва да я гледате на сянка. На 35 градуса в Пловдив или Плевен марулята на слънце става на подметка за 2 дни. На сянка обаче почвата остава хладна, листата не изгарят и вкуса остава сладък. Или доколкото може да бъде сладък за една салата. Избирайте сортове тип Лоло Роса или дъбов лист. Те се справят феноменално при по-малко светлина. В следващата група са нашите неочаквани гости. Номер 4 – грах. Сладък и защитен. Грахът е култура, която приключва жизнения си цикъл веднага, щом ударят големите жеги. Ако го засадите на по-сенчесто място, ще удължите сезона му с поне 2-3 седмици. Той обича влажния въздух, който сянката поддържа. Само внимавайте, грахът има нужда от опора. На сянка той се издължава малко повече в търсене на светлина, затова му осигурете стабилна мрежа. Номер 5 – репички. Хрупкавост без лютивост. Знаете ли защо репичките понякога стават кухи или прекалено люти? Обикновено е заради волен стрес или твърде много слънце. В сенчестата леха те растат малко по-бавно, което им позволява да натрупат захари без да дървесинеят. Дайте им 4 часа слънце и ще имате най-добрите репички в квартала. И номер 6 в тази група са ендивия и рукола. Руколата на слънце става толкова люта, че е почти неядлива и цъфти за броени дни. На сянка тя е много по-нежна. Ендивията пък, която е малко по-екзотична за нашите ширини, но много полезна, обожава прохладата на северните изложения. Следва група номер 3 – подправки и лукови. И там на номер 7 са кориандър и магданоз. Тук е най-честото оплакване.
Кориандърът ми цъфна преди да успея да го нарежа в салатата. Решението – сянка. Кориандърът е програмиран да цъфти при дълъг ден и висока температура. На сянка го лъжем, че още е пролет. Магданозът също предпочита полусенчести места, където почвата не изсъхва като бетон. На номер 8 е босилека, но не всеки вид. Класическият едър босилек обича слънце, но ако имате сенчесто място, опитайте с тайландски или гръцки босилек. Те се справят изненадващо добре. Сянката предпазва нежните листа от пригаряне, а ароматът остава също толкова силен. И номер 9 в тази група са зелен лук и чесън за пера. Ако целта ви не са гигантски глави лук за съхранение в мазето, а пресен лук за салата, сянката е вашето място. Лукът е изключително непретенциозен. Той ще расте по-бавно, но перата ще бъдат по-крехки и по-дълго време няма да остареят. И в последната ни група 4, големите изненади, домати и картофи. Номер 10 са картофите, ранни и нови. Малко хора знаят, че картофите могат да дадат реколта на сянка. Разбира се, няма да извадите картофи колкото човешка глава, но за пресни картофки с копър и чесън резултатът е отличен. Те обичат рохкавата и влажна почва, която сянката осигурява. На 11-то място са ниски, детерминантни домати. Ето го и обещаният момент за доматите. Можем ли да гледаме домати на сянка? Кратък отговор – да, но с правилния сорт. Забравете за гигантските розов блян или биволско сърце. Те имат нужда от енергията на слънцето, за да изхранят големите плодове. Но малките, нискостеблени сортове, тип балконски, жълточери или руски сортове за студен климат, се справят супер. Те ще родят по-малко плодове, но ще са също толкова сладки. И на последно място 12 зелен фасул. Фасулът е работното конче на градината. Ниските сортове, пешак, са изключително толерантни. Дори да имат само 4 часа директно слънце, те пак ще ви дадат достатъчно за няколко манджи. След като приключихме с културите, сега е време за 6 златни правила за градина на сянка. Преди да засадите каквото и да е, чуйте тези 6 съвета, защото без тях сянката може да работи срещу вас. Първият е: внимавайте с поливането. Това е грешка номер 1. На сянка водата не се изпарява. Ако поливате по навик, така както на слънце, ще докарате гниене. Винаги проверявайте почвата с пръст на 2-3 см дълбочина. Номер 2. Пазете се от охлюви. Сянка плюс влага е рай за охлювите. В сенчестата градина трябва да бъдете безмилостни с превенцията. Използвайте капани или бариери, защото те могат да изядат целия ви разсад за една нощ. Имаме видео, което покрива тази тема по-сериозно и ще оставим линк за него в описанието. Следващия съвет: използвайте разсад, не семена. Тъй като на сянка е по-хладно, семената никнат бавно и често мухлясват в земята. Засадете ги вкъщи на топло и ги изнесете навън, когато вече са силни растения. Номер 4. Разстояние между растенията. На сянка циркулацията на въздуха е по-лоша. Не сгъстявайте насажденията. Дайте им въздух, за да избегнете брашнеста мана и други гъбични заболявания. Съвет номер 5. Светли повърхности. Един бърз трик. Ако имате тъмна ограда, боядисайте я в бяло или сложете светло фолио. Отразената светлина е бонус енергия за вашите зеленчуци. И номер 6. Подрязване на клоните. Понякога пълната сянка може да стане шарена сянка само с 3 отрязани клона на старото дърво. Уредете короните на дърветата отгоре, за да пуснете светлината да танцува по лехите. Сенчестата градина не е присъда, а възможност да отглеждате култури, които на слънце просто не се справят добре. Тя изисква по-малко вода, по-малко плевене, защото плевелите също обичат слънце, и ви дава свежа храна в най-горещите месеци. Коя от тези 12 култури ще опитате тази година? Или може би вече сте намерили свой скрит шампион, който вирее в пълна сянка? Напишете ни в коментарите, четем ги и отговаряме на всеки от вас. Градинарството е лесно, когато знаеш как да се партнираш с природата, вместо да се бориш с нея. За да може да го правите по-добре, абонирайте се за нашия канал за повече подобни видеа. Затова прилагайте умно градинарство, а не трудно, и до нови срещи!